Здравейте на 10 юни с новините в понеделник след обед. МВР, прокуратурата и Министерския съвет обсъждат създаването на антитерористични центрове. Новината дойде от министъра на вътрешните работи Младен Маринов във връзка с задържаното момче, което общувало с бойци на Ислямска държава. Междувременно психолози започват работа с 16-годишния тинейджър. От днес 16-годишното момче, което активно общувало с представителите на терористичната организация, се връща в училище. Инспектори от детска педагогическа стая ще започнат да работят с него. Според вътрешния министър, обаче най-добре е детето да бъде изведено от семейната си среда. Аз не бих искал в момента това дете да влиза в обществения фокус и по този начин ние го лишаваме от възможността то да се адаптира в която и да е друга среда. Представете сега това дете как ще бъде гледано от неговите съученици. С това дете от сега нататък трябва да се работи в посока то да се изведе от тази среда, в която е влязло. Такава информационна кампания трябва да се прави постоянно, тя се и прави, но това не е работа само на МВР. Значи това трябва да залегне въобще в Закона за тероризма, има разписани мерки, които всяка една институция трябва да ги изпълнява. Те са включени включително и с такива кампании и работа с подрастващите. Предвид променещата се оперативна обстановка у нас, вече се обсъжда и идеята за създаване на антитерористични центрове. Подобно предложение се разглежда в прокуратурата и на ниво Министерски съвет. Промяната не винаги означава, че има някакъв проблем. Напротив, ние трябва да правим промяната преди да е дошъл проблема и това, което е необходимо. В събота прокуратура, Министерство на вътрешните работи и ДАНС обявиха, че са повдигнати обвинения на ученик от елитната пловдивска гимназия по сигнал на родителите за радикализация на сина им. При обиска в дома им са намерени самоделни взривни устройства, вещества и части. Намерени са знаме на Ислямска държава, както и книга на групировката на български език. Момчето е било обект на обработка от Ислямска държава през интернет. Комуникацията е била изцяло на английски език. Мъжът, чието кучета нападнаха и убиха, човек остава за постоянно в ареста. Това реши съда в Своге. Инцидента стана миналата седмица в гориста местност край Софийското село Владо Тричков. Собственикът на кучетата Йордан Карагьозов е с повдигнато обвинение, че не е полагал достатъчно грижи за питомците си. Петте кучета от породата Кане Корсо са измъкнали от двора и нападнали 39-годишния мъж. Нахапали го до смърт. Малко след това собственикът на животните беше задържан. Неговите съседи многократно са подавали сигнали до полицията, че кучетата са оставени без надзор. На този етап това, което можем да твърдим е, че тази дейност продължава от 2016 година, че лицето е безотговорно към домашните си любимци, че е имал регистрирани сигнали, че са опитвали от общинската администрация да установят контакт с него и че по този начин е продължавал да не полага грижи. Има ли у вас някакви... Ами от 2016 при нас е имал един сигнал. Предписание през 2018 година изрично уведомен за поведението си като стопани на домашните любимци. И това е единственото, което може да се направи, така ли? От гледна точка на административната процедура, да. Кмета на селото е настоявал той да се обозначи, както му е законовото задължение, ако има настоящ адрес в селото, да живее там трайно. Абсолютно никаква реакция от негова страна. В съдебна фаза същия заяви пред съда, че работата му е такава, че той пътува на територията на цялата страна. Как бихме могли ние да разчитаме, че той ще се завърне и ще окаже съдействие на разследването? А каква ще бъде съдбата на кучетата, все още не е ясно. Ами след като бъдат изготвени експертизите, ще съгласуваме с компетентния административен орган какво да се предприеме. Но на този етап те са ни необходими. Теоретично да. Защитата отказа коментар. Решението на съда може да бъде обжалвано до 17 юни. Пореден случай на жестокост към животно завърши с арест. Полицията задържа мъжа от Пазарджи, който влачи куче с колата си. Според свидетелски разказ, кучето ухапало близък на извършителя, който решил да си отмъсти. В социалните мрежи се разпространи клип, на който се вижда как кучето е вързано за теглича на колата и в продължение на десетки метри е влачено по улиците на Пазарджик. Веднага бил подаден и сигнал в полицията. Според очевидци, влачането на четириногото щяло да продължи из целия град, ако граждани не забелязали жестокото наказание. Няма яснота дали кучето е улично или собственост на мъжа, който го е влачил. То е настанено за лечение в ветеринарна клиника, по случая образувано от досъдебно производство. Извършителя е в ареста и подлежи на наказателна отговорност. Ето. Бедствено положение в град Стрелча. Кмета Стойно Чачов обяви, че причина за това е усложнената метеорологична обстановка, която е довела до сериозни проблеми в вододайната зона на града. Бедственото положение се обяви поради неколкократно заливане на водоземните съоръжения на реката и затлачването им с тиня, пясък и чакъл.
Той е в сила до 17 юни. По мнение на кмета е необходимо да се предприемат спешни аварийни дейности, за да не се застрашава здравето на местните хора. Порои и летни бури имаше и в районите на Централна и Източна България, където паднаха най-големи количества дъжд. В областите Шумен, Варна, Бургас, Ямбол, Сливен, Хасково и Кърджали валежите бяха интензивни, придружени с градушки. Във Варна се изви и смерч. Порой имаше и в южната и западна част на град Пловдив. Булевард Христо Ботев при Коматевския възел беше непроходим, а водата достигна половин метър. Днес след обед отново се очакват валежи, на места интензивни и значителни по количество. За 12 области е в сила жълт код за опасно време. Политическите новини. Партийната субсидия трябва да е между 5 и 7 лева. Това заяви лидера на АБВ Румен Петков. Няколко дни след предложението на премиера Бойко Борисов, партийната субсидия за глас да бъде 1 лев. Според Петков, по темата трябва да се действа много внимателно, тъй като е чувствителна за обществото. Замисълът да се въведе партийна субсидия е да се изключи корпоративния натиск и странично влияние върху партиите. Минималната субсидия, около която трябва да се съсредоточи обществената дискусия, трябва да бъде между 5 и 7 лева. Всичко под 5 лева обрича партиите на, как да кажа, на потенциална възможност за натиск и зависимост. По-ниска цена на природния газ предлагат от Булгаргаз за третото тримесечие на годината. Причината – алтернативните доставки на синьо гориво. Дъщерното дружество на Български енергиен холдинг предложи на Комисията за енергийно и водно регулиране да утвърди цена от 44 лева и 90 стотинки за мегаватт час без цени за достъп, пренос, акциз и ДДС. Тази цена е с 0,6 на 100 или с 27 стотинки за мегаватт час по-ниска от утвърдената за второто тримесечие. Основен доставчик на синьо гориво за страната ни е руския гигант Газпром. В края на миналия месец обаче правителството успя да договори алтернатива за доставка, а именно втечнен американски газ. Доставчик е холандска фирма, която вече е доставила 90 милиона кубични метра за второто тримесечие и още 50 милиона кубични метра за третото. Президентът Румен Радев удостои посланика на Съединените щати у нас Ерик Рубин с орден Стара планина първа степен. Държавното отличие за заслугите на дипломата за развитието на българо-американските отношения. Подробен репортаж очаквайте в емисията ни в 18. От света, тежък инцидент в Съединените щати, строителен кран се стовари върху жилищен блок в американския град Далас. Една жена е загинала, още шестима са ранени. Двама души са в тежко състояние. Съоръжението буквално е разцепило сградата. Паркинга също е разрушен. Вход е издирвателна операция за евентуални още жертви или пострадали хора. Всички живущи са евакуирани до второ нареждане. Причината за тежки инцидент е разразилата се мощна буря с ураганен вятър в района. Електроснабдяването в много райони на града е прекъснато, десетки дървета са изкоренени. Издадени са предупреждения за наводнения. Поне 20 апартамента са изгорели при вчерашния огромен пожар в жилищна сграда в Лондон. Жертви няма, двама души са леко пострадали. Инцидентът обаче върна спомените на лондончани от преди точно 2 години, когато при чудовищен пожар в сграда Гренфелд загинаха над 70 души. Пламъците избухнаха вчера след обед в нова сграда в квартал Баркинг, източен Лондон. Гасенето на огъня продължи около 2 часа, като в него се включиха 15 противопожарни автомобила и около 100 огнеборци. Всички апартаменти в близост бяха евакуирани. Много хора по чудо са успели да се спасят сами. Аз излязох буквално за 5 минути, за да отида до супермаркета. Обадиха ми се, докато бях на паркинга. След това се върнах и всичко беше ад. Чух, че се чука на вратата, съседката ми крещеше: «Излизай, излизай!» Отворих вратата и видях, че в ръцете си държеше 3-месечно бебе, а тя не спираше. «Има огън, излизай!» И така просто успях да се измъкна. Причините за тежкия инцидент все още не са ясни. Той обаче се случи точно 2 години след друг безпощаден пожар отново в британската столица. През юни 2017 година жилищната сграда Гренфел Тауър изгоря до основи. Над 70 души загинаха, а десетки бяха ранени. Тогава властите започнаха разследване на мерките за пожарна безопасност в многоетажните жилищни сгради в целия град.
Вчера, в деня на пожара в Баркинг, десетки оцелели от Гренфел Тауър заведоха дело срещу три американски компании заради случилото се. Масово недоволство в Китай заради нов закон за депортацията. Стотици хиляди хора излязоха на протест в Хонг-Конг. Повод за законопроекта стана убийството на 20-годишна бременна жена, за което се твърди, че е извършено от приятеля й, жител на Хонг-Конг, на тайванска територия. След бягството му в Хонг-Конг той нямаше как да бъде екстрадиран заради липсата на споразумение. Сега властите искат да направят екстрадицията възможна в континентален Китай, Тайван и Макао при обвинения като убийство и изнасилване. Критиците на законопроекта обаче смятат, че по този начин ще се стигне до произволни задържания, несправедливи процеси и мъчения, на каквито стават жертва обвиняеми в Китай. Трябва да се противопоставим на този лош закон, тъй като с него се прекрачва ключова линия. Той ще засегне всички и това ще се почувства много скоро. Този закон ще има огромни последствия за бъдещите поколения тук, в Хонг-Конг. Ако не излезем по улиците да се противопоставим, няма да можем да живеем спокойно. Митингът започна като мирно шествие, но по-късно се стигна до сблъсъци, когато част от протестиращите опитаха да влязат в местния парламент. Органите на реда ги отблъснаха, използвайки сълзотворен газ и лютив спрей. Трима полицаи и един журналист са ранени. Въпреки масовата демонстрация и огромното напрежение сред обществеността, лидерът на автономната област заяви, че няма да оттегли законопроекта, който бил в полза на хората. Този закон не е иницииран от китайското правителство. Не съм получавала никакви инструкции от Пекин. Това е много важен законодателен акт, който ще спомогне за поддържането на правосъдието и ще гарантира, че Хонг-Конг ще изпълни международните си задължения по отношение на трансгранични и транснационални престъпления. Според органите на реда, броят на хората в пика на вчерашните демонстрации е бил 240 000. Според организаторите на протеста обаче, както и по данни на редица световни агенции, над 1 милион души са излезли по улиците на Хонг-Конг, което превръща протеста в най-мащабния от 20 години насам. За сряда е планирана нова масова демонстрация, когато законодателите ще гледат на второ четене спорния законопроект. Сега останете с прогнозата за времето. Хубава и успешна нова седмица!